Ето в такъв вид клиентите ми ще получат картината си. Ето тук поставям завършиха към всяка моя картина. Това е характеристика, в която пише името на картината, датировката и авторът на картината. Към всяка моя картина ще получите и това, защото смятам, че е важно и защото смятам, че е неизменна част към всяка една картина, докосната от мен. Всъщност тази картина е мое авторско копие и след малко ще видите, че по нищо не личи. Не личи, защото и върху авторските ми копия се нанася боя и краен лак. Това е едно доста бюджетно решение, за да разкрасите домът си, офисът си или да подарите подарък. В случая тази картина ще бъде за подарък. И ето вижте резултатът. Клиентите ми ме помолиха да сложа красива рамка, висококачествена, дървена, която изцяло кореспондира с картината. И да сложа и стилна подаръчна опаковка. Напиши ми в коментар дали ти харесва резултата. А ако и ти искаш такава бюджетна картина в дома си или за подарък, можеш да се свържеш с мен или да ми пишеш коментар. Благодаря ти!